Марти! Трябва да се върнеш с мен. Къде? В бъдещето. Какво правите, докторе? Трябва ми гориво. Хайде, бързо, скачай в колата. Не. Току-що пристигнах. Дженифър е тук. Ще се поразходим с новия джип. Вземи я с нас. Въпросът засяга и нея. За какво говорите? Какво става с нас в бъдещето? Да не ставаме някакви гадняри? О, не! С вас, с Дженифър, всичко е наред. Въпросът засяга децата ви. Трябва да се направи нещо за вашите деца. Върнете още назад. Улицата няма да стигне да вдигнем 140. Улица? Там, където отиваме, не ни трябват улици.